Здравейте отново. Твоя ден продължава. Последен работен ден за депутатите, преди да излязат в лятна ваканция. На фона на скандала, който разтърси държавата за отпуснатия без обезпечение кредит от близо 150 милиона лева от Българската банка за развитие. Става дума за нашите пари, за държавни пари, които всъщност са на всички нас данъкоплатците. Как ще озвучи този скандал и в предизборната кампания, и въобще ще пренареди ли играчите на политическия терен? За това ще говорим в следващите минути. В студиото е Георги Киряков, политолог, и Светозар Желев, книгоиздател. Здравейте и добре дошли. Здравейте. Здравейте. Така в началото, кажете ми вие каква оценка поставяте на 50-то Народно събрание? Какво успяха да свършат те през тези два месеца, в които работиха, господин Киряков? Вероятно са успели да свършат за партиите си повече, отколкото за обществото. От към законодателна инициатива нямаше особени постижения. Не бяха приети почти нито един от законите, свързани с плана за възстановяване и развитие. Продуцираше скандали постоянно този парламент, но това не беше учудващо, имайки предвид факта, че сме в сериозна парламентарна криза от поне две години и че сме в постоянна, перманентна парламентарна криза от много години, визирайки ниската легитимност на парламентите, говорим в общественото съзнание. Знаем, че парламента обикновено е с 8-10% одобрение при социологически анкети. В този ред на мисли не е очудващо, че Народното събрание не успя да произведе това, което обществото очакваше от него. Може би защото голяма част от избирателите на отделните партии задават дневен ред на своите партии, който се различава от така общата цел, която трябва да произведе едно Народно събрание, т.е. да законодателство от една страна и да държи под контрол изпълнителната власт. Само че нито едно от двете неща не се случиха в рамките на този парламент. Той беше и кратък. Вероятно ще се случи също и в следващия парламент. Т.е. депутатите ще бъдат в постоянна предизборна кампания. Защото не се очаква отново, и Бойко Борисов беше ясен в това отношение, 8-ми избори, не се очаква съставянето на редовно, стабилно управление и не се очаква формирането на парламентарно мнозинство. Господин Желев, вашата оценка за работа на депутатите, и съгласен ли сте с господин Киряков, а и с това, което той цитира от думите на Борисов вчера, че направо може да се готвим и за 8-мите избори? Ами да, съгласен съм. Със сигурност 7-мите няма да донесат каквато и да било промяна, нито има нови политически играчи. Да, вероятно някои ще отпаднат от сега представените в парламента партии. Но и съм абсолютно съгласен с господин Киряков, че този парламент не свърши нищо смислено и важно. С изключение на това, че прие един, може би, най-мракобесния закон, който България е приемала през последните 35 години. А именно закона за така наречената пропаганда на така наречената нетрадиционна сексуална ориентация. И двете понятия с липса на каквото и да било легална дефиниция върху тях. Във всеки случай обаче това, което видяхме, е ужасно неприятно и буди огромно притеснение за бъдещето на България като демократична държава. Първо, въобще повдигането на този проблем, при положение, че, както и господин Киряков каза, не бяха приети изключително важни закони, свързани с плана за възстановяване и развитие, а има и толкова много други неща, които трябваше да бъдат разгледани. Могат да се запишат като червена точка приемането на закона за еврото, примерно сега се сещам. Да, но това е нещо, процес, който се движи така или иначе във времето и, както се казва, не могат да избягат от него, така че неминуемо то се случи. Но проблема е, че това, което видяхме, първо от една страна с приемането на първо и второ четене в рамките на 4 часа на този закон, така разбиране от страна на почти всички политически сили, които гласуваха за, и от друга страна мигновенното повдигане и въвеждането в парламента на допълнението към този закон за изменение и допълнение, който касаеше вече наказанията, свързани с закона за изменение и допълнение. И още по-страшно, закона, който беше обсъждан онзи ден, а именно закона за чуждестранните агенти. Свидетели сме на наистина една
ако беше преди пълзяща борба срещу демокрацията и европейските ценности, сега виждаме галопираща такава, такъв натиск от страна на някои политически сили и, за съжаление, някои от най-големите политически партии, да не кажа най-голямата, подкрепят тази галопираща атака срещу европейските ценности. А как се вплита в тази политическа криза, за която говорим сега, активността на прокуратурата и всичко, което излезе на бял свят и което всъщност не е новина за никого от години, но просто сега именно действията на прокуратурата осветиха размера на наглостта, с която са отпуснати тези милиони на Румен Гайтански вълка и които очевидно държавата никога няма да си върне. Превърна ли се всъщност прокуратурата от чадър в бухалка, господин Киряков? Прокуратурата винаги е действала избирателно в годините и от назад във времето, ако се върнем от изказване на някои от главните прокурори, ясно, над прокуратурата и над главния прокурор е само Господ. Това е конституционно заложено. Сега, прокуратурата, ако наистина е действаща и действа от името на народа, както би трябвало да е, ще трябва да разгледа и останалите кредити, които Българска банка за развитие е отпуснала. И към този необезпечени кредити. Отделен е въпросът, че изобщо аз не мога да си представя ситуация, в която една банка държавна, т.е. вие правилно казахте, която работи с обществени средства, отпуска по осмотрение на Министерски съвет или на принципала на тази държавна банка средства на частни дружества. Няма проблем, разбира се, това нещо. Но когато тези частни дружества са ясни от кого са притежавани, когато тези частни дружества заобикалят законите по всички възможни начини, когато тези частни дружества нямат обезпечение върху тези кредити, ами такава банка няма място в българската банкова система изобщо. Или ако тези частни дружества наистина са толкова оборотни, толкова добри в бизнеса, да потърсят частно кредитиране. Защо непременно трябва да се търси държавно кредитиране за частни инициативи? Защото това, което се е случило с тези пари, този отпуснат кредит, са частни инициативи. Те не са свързани с благоденствието на държавата, а са свързани с благоденствието на частни лица. Това трябва да бъде прекратено при всички положения в рамките на бъдещи парламенти. Най-малкото, като се някакси възстанови контрола върху тези обществени средства от страна на парламента. Защото в момента, пак казвам, Министерски съвет и примерно министър-председателите са способни да въздействат върху управата на тези банки, както е станало, за отпускане на такива необезпечени кредити. Още един въпрос се повдига покрай този кредит. Къде е така наречения отдел кредитен риск? Защо този отдел кредитен риск не е преценил и не е излязъл с някакъв доклад, че този кредит е рисков? Че той може да не бъде върнат? И че това ще е огромна загуба за държавата и за накупаците? Този отдел също носи някаква отговорност. Отделно, пак казвам, министър-председателите, които си позволяват през властта, която имат и която им дава Министерски съвет, да правят каквото си искат с обществени пари. Не е само Българска банка за развитие. Това е един от примерите. Mm-hmm. Във всяко министерство се случва да се отпускат какви ли не средства, за какво ли не, които в последствие виждаме, че изчезват, потъват някъде. И нито имаме инфраструктура, нито имаме планове за развитие на държавата, нито имаме нормално развиващи се икономически отношения. Защото всеки ще знае, че ако отиде при министър-председателя, обещая, примерно, връщане на някакви пари към определени кръгове, ще получи буквално безлихвен и необезпечен кредит, в колкото си, какъвто си иска размер. И все пак, ако разгледаме и политическия контекст, в който се случва сега тази акция на прокуратурата, виждате ли вие тук и политическа мотивация да се действа точно сега и така подбрано? Това е повече от ясно, смисъл. Не. Съмнявам се да има някой човек в държавата, който да не разбира, че конкретно в този случай прокуратурата, която по принцип се използва за бухалка, се използва конкретно срещу една политическа фигура и обръча от фирми около нея, която в момента е в вътрешно-политическа борба в собствената си партия, създадена от
от нея, но пък новото така лице на тази партия, съответно това, което контролира прокуратурата. Защото аз съм абсолютно съгласен с господин Киряков. Разбира се, че само Господ е над главния прокурор, но този Господ България си има име. Така че ясно е, че това е политическа акция. От друга страна, разбира се, не можем да отречем позитивите, защото в крайна сметка тази акция показва наистина дълбочината на завладяната държава. Господин Киряков е абсолютно прав, че за да се случи нещо такова, една държавна банка да отпусне необезпечен, не просто недостатъчно или така някакъв кредит, а реално необезпечен кредит на една нова компания, реално, но създадена от ясно кой с определено минало и обществени позиции и така нататък, е необходимо тя да бъде подкрепена, осигурена и неконтролирана от страшно много звена в държавата. Mm-hmm. В случая намесена Българската народна банка, Министерство на финансите, Министерски съвет, Сметната палата. Абсолютно всяко от тези нива в държавата, и прокуратурата, разбира се, и Националната следствена служба, чиято работа в крайна сметка там има отдел по финансови престъпления и така нататък, е длъжна всъщност да осигури именно това целево харчене на пари от бюджета. Това, което виждаме, и отново ще подкрепя абсолютно господин Киряков, е това харчене на всички нива, във всяко от министерствата, за какво ли не. Абсолютно безконтролно, нито от страна на Сметната палата, нито от страна на Министерство на финансите. Извинявам се, с помощта на Министерство на финансите и с помощта на Сметната палата и на всички разследващи органи, в крайна сметка огромна част от финансовия ресурс отива там. Именно за подкрепа на частния бизнес и на частните интереси на конкретни лица, които, за съжаление, всички познаваме, дори виждайки техния автомобилен парк, който напоследък така активно не се показва, но както всички знаем, този автомобилен парк го виждаме по улиците на София всеки един божи ден, дали в конкретния човек или в някои други хора. Така че за нас да осмислим, че всъщност парите за пенсии, парите за минимална работна заплата, парите за здравеопазване, парите за образование и парите за култура, в крайна сметка отиват в джобовете точно на тези хора, благодарение не на кой да е, а на политиците, политическите партии и тези, които смятат не че служат на народа и държавата както трябва и каквато е тяхната функция, а управляват народа и държавата. За мен смяната на тази парадигма от разбирането ние управляваме до достигане до правилната парадигма ние служим на народа и държавата е всъщност големия менталитетен път, който трябва да измине цялото българско общество и ние самите като избиратели. Ние не гласуваме кой да ни управлява. Ние гласуваме кой да ни служи. Това трябва да осмислим. И да го контролираме, разбира се. Според вас, как ще завърши тази война в ДПС? Казахте преди малко, че парламента реално и партиите в него се занимаваха предимно със собствените си проблеми през последните два месеца. Но такава война не сме си и представяли, че е възможно да избухне политическа вътре в една системна партия, в която общо взето винаги е имало доста сериозен ред и яснота за иерархията в нея. На партийно ниво в една етническа партия е ясно, чия ще е победата. Въпросът тук е чисто административен. Сега в момента се правят опити да се възвърне влиянието от страна на привържениците на Ахмед Доган върху административните структури на ДПС. Върху органите за вземане на решения в ДПС. Защото в момента е блокиран този процес от привържениците на Делян Пеевски, които намаляват с времето. И вероятно едни избори ще изчистят този проблем. Въпросът е, че трябва да се мине през тези избори. До тогава обаче виждаме, че има абсолютно такава безпардонна разправа от страна на единия от съпредседателите срещу другия съпредседател и срещу останалата част от партия ДПС. През това, което говори господин Желев, през структурите, през бухалките на държавата. Говорим и за прокуратура, говорим и за служби за сигурност, говорим и за ГДБОП, и за какви ли не такива напове, включително с всякакви проверки, които се правят на фирми, на хора и така нататък.
Това ще се случи с ДПС. Нужно е да минат едни избори. Нужно е да видим, за мен е важно да видя как ще се яви ДПС на тези избори. Дали с официалната регистрация на партия ДПС или през някакъв друг партиен, готов партиен проект. Защото това също е важен етап от приключването на тази битка. И зависимост от това какви позиции ще има господин Пеевски като съпредседател след следващите избори, ще се види на къде ще върви тази битка. Дали с пълна победа на почния председател Ахмед Доган или с продължаване до следващ някакъв етап. Кой от двата изхода според вас ще превърне ДПС в по-разпознаваем партньор от страна на другите партии? Говоря за ГЕРБ и ППДБ, които постоянно виждаме, че участват в някакви престрелки с ДПС. ДПС първо трябва да извърви, разбира се, вътрешно партийния си път, да се изчисти самата партия от проблемите, които тя самата е продуцирала през годините. ДПС не е от най-миролюбивите и най-така загрижените за българското общество и за българските финанси партии. Знаем го. Не случайно, многократно ДПС е наричана корпоративна партия. Сега въпросът е дали този процес на очистване ще доведе до там ДПС да стане нормална българска политическа партия. Или просто ще се търси изчистване от единия субект, говорим от Делян Пеевски, и намирането на друг такъв, само че с друго име. Дали ще е Хасан Хасан, Ахмед Ахмед, няма значение. Въпросът е в това, дали ДПС ще претърпи някакво пречистване, някаква форма на минаване през чистилището на политическия живот в България. Господин Желев? Аз не вярвам, че или може би не вярвам в рамките на следващите десетина години ДПС да бъде добър коалиционен партньор, който да не носи негативния имидж. Може би и повече. От друга страна, българите сме известни с късата си памет, така че може и по-скоро да се случи, може би не съм прав. Но в крайна сметка това, което през всички тези години е натрупано като разбиране за ДПС, от една страна тя е проблематична, защото я наричаме етническа партия. От друга страна тя е проблематична, защото е корпоративна структура, както самия нейен основател Н на брой пъти я нарече самия той. Така че по много линии тя търпи негативизми и коалиция с нея търпят негативи, заради всички тези 30 години, които минахме като история с Движението за права и свободи. От тук нататък обаче тя неминуемо ще бъде играч на българския политически небосклон и неминуемо ще бъде в парламента. Така че тя ще бъде част от политическото уравнение, няма как тя да не бъде. Но от тук нататък останалите играчи, БСП, която губи тотално каквито и да е позиции, ако тя много, много бързо не бъде наистина променена отвътре, лицата не бъдат сменени, не промени позицията си и не застане на едни, леви, истински леви идеологически позиции и излезе извън чисто политическото говорене. Ние реално и тя не съществува като играч, но не е като сила. Също невъзможно за коалиране. За другите две националистически партии дори не ми се говори, защото те са като в смисъл всички бягат от тях като дявол от тамян. Ще видим какво ще се случи, пак казвам, в следващия парламент. Не очаквам каквито и да било промени. Реално това, което може и единствените надежди на нас за политическа стабилност да се случи, е коалиране на едната коалиция плюс най-голямата партия в България, за да може да има политическа стабилност. След изказванията на лидера на най-голямата партия в България, това явно няма как да се случи. Така че, както се казва, да са ни честити следващите 4 месеца политическа кампания, поне. Тоест, правителството на госпожа Кожарева може да се задържи... А то може да е друго правителство. Разбира се, както господин Главчев, нали, беше отстранен от поста. Така е, но поне на този етап виждаме, че госпожа Кожарева така залага на приемствено, защото до тук поне повечето министри като че ли ще запазят постовете си. Разбира се, най-големите скандали са и неясноти около министра на вътрешните работи на този момент. И сега ще
вплетем и този сюжет в нашия разговор преди да се разделим. Преди минути стана дума за това как може да се използват институциите в политическата битка около изборите. Вътрешният министър Калин Стоянов се оплакал преди малко от депутатски натиск върху дейността на ГДБОП. Той е намесил името на депутата от ППДБ Божидар Божанов в темата. Нека да го чуем и ще коментираме в студиото. Здравейте на всички. Уважаеми журналисти, вчера ви обещах да ви запознаем с повече подробности с един от многото казуси в Министерството на вътрешните работи. Този път обаче става въпрос за безпрецедентна и арогантна политическа намеса на конкретен народен представител в дейността на основната оперативно-издирвателна структура в Министерството, а именно Главна дирекция борба с организираната престъпност. Не съм и предполагал, но явно все още има хора, които не знаят, че докато аз съм министър на вътрешните работи, няма да позволя никаква политическа намеса в работата на моите колеги, както и да се оказва натиск от каквато и да била форма. От първия ми ден на този пост до последната минута ще отстоявам достоинството на Министерството и на всеки един от служителите в него. Докато аз съм министър на вътрешните работи, приоритет на институцията ще е професионализма, а не политиката. Конкретно, на 14 август 2024 година, около 18:00 часа, народният представител от ППДБ Божидар Божанов си е позволил да се обади на директора на дирекция киберпрестъпност в ГДБОП и да се интересува от материали, които се работят в службата, от кой са подадени, какво съдържат, какво е свършено по тях и реално е държал сметка защо колегите са си свършили работата. И така, как ще коментирате последните думи на Калин Стоянов, който се държи като човек, който си отива от поста, поне такова впечатление прави? Някои думи ще коментирам. Политиците са длъжни да упражняват контрол върху работата на МВР, особено върху работата на МВР, защото МВР е силова структура, която има възможности в едни определени ситуации да повлияе на политическата ситуация до степен да се смени формата на управление включително. Малко завуалирано казвам, но може да организира преврат полицията. Както и армията, разбира се. Та е задължителен този контрол. А що се отнася до обаждането на народен представител, до началник някакъв в полицията или на ГДБОП, няма значение, той, народният представител, по презумпция, по конституция, има право да търси отговорност от всеки един държавен служител, независимо на каква позиция е. И да пита защо са предприети едни или други действия. Знаете, че народните представители със своята карта на народен представител имат право да влязат във всяка институция и всяка институция е задължена да им съдейства при проверка, която този народен представител инициира. Това е работа на народните представители, това е работа на парламента, да контролират тези институции така, че да не правят каквото си искат. Както господин Калин Стоянов казва, няма да допусне никаква намеса в работа на МВР. Как няма да допуснеш? Какъв си? Министър си, хубаво, обаче има над тебе Министерски съвет. Има над Министерски съвет парламент. Има над парламента общество, избиратели. Това е суверена, така наречен. Господин Желев, и от вас финални думи за това, което чухме преди малко от Калин Стоянов? Това, което казах и преди малко, видяхме един човек, който смята, че е там, за да ни управлява и да прави каквото си иска, безконтролно, с изключение на Господ, който, чието име няма да споменем. И съответно той може да прави всичко, може да бъде бухалка, може да нарушава всички демократични принципи на една държава, може да закрие всеки, може да унищожи всеки, стига той да поиска.
Така че това отново е пример за това, което си тръгваме. И разбира се, отново е удар срещу една политическа партия. Както казахме, ние сме в перманентна кампания. Mm-hmm. От един човек, който неминуемо е пътник. Той няма да остане като министър на вътрешните работи, защото всички виждаме, че той се превърна в наистина горещия картоф на разбирането дори вътре между политическите партии, които стоят зад конкретно този служебен кабинет. Така че това е положението. Очакваме новите избори. Дано мислим повече и най-важното, дано намерим време от гъбите и морето да гласуваме през октомври. Да отидем да гласуваме този път. Да. Добре, благодаря ви за този анализ. Разделяме се за кратко. Вижте рекламите. Твоя ден продължава до 11.